Футболистите на Тунджа 1915 Ямбол загубиха с 0-2 от Левски Карлово. В среща от първенството на Югоизточна футболна група, ямболските футболисти вече са в зоната на застрашените от отпадане отбори. Двубоят започна силно за гостите, които още в първата минута можеха да открият резултата след изпълнение на ъглов удар. Именно след изпълнение на ъглов удар, тимът на Левски Карлово достигна до първия си гол в матча. Отличният на вратата на Тунджа Ямбол Красимир Димчев на два пъти отрази удари на гостите, но при третият удар с глава Левски поведе в резултата с 1-0 в 22-та минута. 4 минути по-късно Георги Николов можеше да изравни, но ударът му беше избит от вратарят на Левски Карлово Цветан Авдонов. Вратарят на Левски Карлово спаси отбора си от изравняване в 70-та минута, като отрази удар на Светозар Светозаров, а в ответната атака гостите вкараха втория си гол чрез Атанас Лазаров. Отборът на Левски Карлово прибави ценни 3 точки в актива си и излезе от зоната на застрашените от отпадане отбори. Тимът на Тунджа Ямбол с петата си поредна загуба заема 17-то място във временното класиране, на 3 точки повече от отборите на Хасково и Странджа Металург от Средец, като един от тези 3 отбора ще отпадне от надпреварата.